Относно рекета, имаме много грайто, толкова показ, не на висок тон. Висок тон, среден тон, малък тон. И продължението да си играем със здравето на хората, където е било неудобно първо на 2007 година, лоша статистика, лоша деградивна градивна политика, относно от невроз от театър, относно разликата, било доста неудобно, ние си плащаме от първо на 2007 година до сега, на национално ниво, дори на Европейски съюз, да не коментирам пък какъв бил въздуха в Австрия, било неудобно взаимно заменяемо, за миналото обаче ще пите за въздуха и да не навлечаваме едно напрежение, прямо големи държави, по-малко, по-големи е разликата, че аз съм на I'm the mouse, but you don't explain what is the air by your country. Here, minus your country, аз съм свидетел. Не съм единствени обаче. Много държави са свидетели, на Австрия какъв е въздуха. Това, което мога да кажа, даже това ще го коментираме в Европейския съюз, както и в Германия, както и на някои държави. Да. Не само се коментира на бившия съветски съюз, защото било доста неудобно за миналото, защото било неудобно, че те са подрастващи поколение, а пък в училищата и образователните институции на различна възраст, те се израстват и там има университети. По пътя на логиката от А, Б, с моето изказване, нормално, живи не живи, с продължение да коментираме грамотна статистика. Не само празни приказки, че на мен е удобно да го кажа и това. Да. Съвсем нормално е, да ли? Нормално, тук, там, едно и също. Винаги трябва да защитиш двете страни по правилен начин, а ние се коментира една и съща тема, която понякога отзад се е повторила с добър отговор. Но аз защо имам такъв един опит? Опитът е не едноличен, опитът е общ. Той затова в нашите медии, радио и телевизии, нека да използваме, колко беше там, нямаме опита на момента. Там 300 лева вътре, там 200 лева, 100 лева, а не по някакъв начин да почне с работа, ще навлечаваме напрежение вътре, вънка и така, и се променя сексуалната активност в държавата спрямо обичта между двама и повече двама хора, спрямо раждаемост и променя величина, последните от 5 до 7 години, ще било доста неудобно да използвате хора зад гърба, не гърба, как? Еми, да се прави техническа изправност, техническа потребност спрямо устраняване на проблеми по този момент е обща характеристика, а вие тълкувате законодателство спрямо хаос. Това, което мога кажа. Вие пак може да си спорите, но резултата се изисква. Това, което мога да кажа. Това е подигравка. Със задна дата. Това, което мога да кажа, не са споменати имена, които няма да се случва, защото ние ни коментираме имена в момента, не сме канали хора да коментираме тази тема. Това, което мога да кажа. Да. Благодаря за вниманието, аз бях на този начин.